мен. Радваме се, че сме отново заедно. We are happy to be together again. Не знам дали сте си починали или... I'm glad that you are smiling. I don't know whether you had a good rest. Така е, защото Бог е дал съботата за едно специално общуване. That's so because the Lord has given us the Sabbath for a special fellowship. И ние сме благословени, че нашия татко в небе that our Heavenly Father толкова много ни обича. Loves us so much. И ни е събрал днес тук неговите деца. And has gathered us together here, his children. Всички знаем, че имаме много специални гости тук. От дивизията, от генералната конференция. From the division and from the general conference. Много специални хора. Very special guests. И след малко ще видите, ще ги извикваме тук отпред, двама по двама. And in a short while we will be inviting them here two by two. Само 6 човека. Only 6 people. И ще вземем интервю от тях. And we will ask them questions. Ако ви хареса, поканим до година, за да направим интервю с следващи 6. We can invite them next year again to interview another 6 people. И така ще ги опознаем година след година. So year after year we will get to know them, all of them. Радваме се, че сме заедно. В началото бъде с нас. At the beginning we will invite the most wonderful guest to be among us, our Heavenly Father. Ако обичате да се изправите, Please, за да се помолим заедно. In order to pray. Скъпи Татко наш, благодарим Ти за Твоето присъствие в живота ни, в живота на църквата, за това, че Ти правиш всичко възможно и ни обединяваш. Моля Те домове и сърца и това, което чуем, да бъде за наше благословение. Благослови всички хора, които са дошли от различни държави и им дай сила и Святия си Дух, за да познае света, че Ти си ни изправи. В името на Исус. Амин. Амин. А сега ще прозвучи една от любимите, в която се разказва за това колко милостив е Бог и как се грижи дори за малкото връбче, а камо ли за нас, хората. Now we will listen to a very special song, one of my favorites. It talks about how God, even of the little sparrow, much more for us. Приятно слушане. We wish you a pleasant time. Защо да страхувам? Защо да се боя? Защо да смущавам от зло и от беда? Погледам към небето и чувствам се блажен. Бог се грижи за врабчето, грижи се той, грижи за врабчето, грижи се той за мен.
Щастлив сама си пея, свободен и спасен, Бог се грижи за врабчето и за мен. Щом облаци надвиснат и пак тъй мрачно е, и моите песни стихнат, надежда умре. Прибягвам аз до него, леква ми съвсем, Бог се грижи за овчето, грижи се той и за мен. Бог се грижи за врабчето, грижи се той и за мен. Сама си пея, свободен и спасен, Бог се грижи за врабчето. Аз знам, грижи се той за мен. Прекрасна песен, нали? Wonderful song. Do you agree with me? Бог се грижи за врабчето, The Lord takes care of the sparrow а колко по-скъпи сме ние. and of his love. Щастливи сме сега да поканим тук при нас на сцената We're very happy to invite познатия ни here вече at the пастор stage Артур Штер, Pastor който сутринта Arthur имаше Stelle, словото за нас. who Заповядайте. had the morning worship service with us. И Please пастор join us. Лоуел Купър And също. Pastor Lowell Cooper. Заповядайте. Please. Щастливи сме. За да разберете на чист български език какво ще кажат те, ни помага нашата скъпа преводачка Ивалина Илиева. Заповядай, Ива. Сядаме. Това може би ще се окаже интервюто на живота ми. Probably this will be the interview of my life. Защото никога не съм имала такова. Because I've never had such. И ако много объркаме нещата, може и никога да нямаме друга такава възможност. And if we mess things up, maybe we will not get a second chance. Но сме щастливи, че сме с такива важни гости и But вярваме вие да ни помагате. But we're very happy to have such Вярно, толкова съм се вълнувала от срещата с вас, че загубих глас тази седмица. Probably I was so excited about the fact that I'm going to meet you that I lost my voice this week. И това се оказа една много трудна задача, особено за женичка като мене. And it turned out to be a very difficult task, especially for a lady like me.
Имаме been married for 25 years, и 4 деца. and we have 4 kids. И за първи път в къщи беше толкова тихо. And for the first time ever, it was so quiet in our home. Но аз благодаря на Бог, But I'm so thankful to the Lord че вчера тя проговори. that yesterday she regained her voice. Дори пропя, вие чухте. She even regained her voice in singing. You heard her sing this morning. И така ще ви представям Артур Щеле, пастор Артур Щеле. I will introduce to you. Той Pastor. беше избран за генерален вице-президент на Световната църква на Адвентистите от Седмия ден на сесията на Генералната конференция през 2010 година в Атланта, Джорджия. И 2006 година Щеле получава бакалавърска степен по теология в университета Фриденсау в Германия. Същата година се жени за Галина, която е първата жена, която получава докторска степен по пасторско служене в университета Андрюс. Доминационната служба на Щеле включва време, което той посвещава, работейки като пастор, като академичен декан и президент на Заукската теологична семинария, както и през Азиатската дивизия. Сложна работа и за това сега бихме искали да ви попитаме първо всъщност в какво се изразява вашата отговорност и служба в Генералната конференция. Actually, what is your responsibility and your work at the GC? If you I answer, Ако ми позволите преди да отговоря, I have an idea how to make your life easier tonight. имам идея как да улесня живота ви тази вечер. Ask questions. If we ask the musicians to come and sing, people will be blessed more. Вместо на нас да ни задавате въпроси, я да поканим музикантите да пеят повече. Well, at the general conference, everyone has their assignments. В Генералната конференция всички си имат свои. Assignments include I'm chairing the board of Andrews University. Моите задачи включват, аз съм председател на борда на университета Андрюс. Actually, it's a very interesting assignment. Това е много интересна задача. If you visit the Andrews board, for example, Ако посетите заседание на борда на Андрюс, всичко свършва много бързо, за половин ден. and you get the impression, everyone agrees. И оставате с впечатлението, че всички са съгласни. But the key is that 2 days before we have subcommittees. Въпросът е обаче, че 2 дни преди това имаме подкомисии. And there we have real fights, in a positive sense. Там имаме истински борби в позитивния смисъл на думата. I have never seen such a board that can really ask every... Такъв борд, който да задава всякакви възможни So въпроси. this is really, I enjoy the work with Andrews University. Всъщност аз се наслаждавам на работата си с университет Андрюс. My next assignment is to be the consultant to Biblical Research Institute. Другата ми задача е да съм консултант на Библейския изследователски институт. And we have also BRICAM, a Biblical Research Institute committee. Имаме също така комитет към Around the world, members of this committee. 40 учени по целия свят са членове на тази комисия. And from the Inter-European division we have brother Barna. От интеревропейската дивизия това е брат Барна. And he works very faithfully and asks a lot of questions. Той работи много вярно и задава много въпроси. The next assignment is the Geoscience Research Institute. Другата ми задача е геонаучни изследвания. And we have also a GRICAM, Geoscience Research Institute committee. Имаме комисия към този институт. And from your division, Naomi Duran is a member of it. I От think she's here вашата somewhere. дивизия тук Yes, ваш she's представител е Наоми Дюран. I must say she is an example for the rest of the world. Мисля, че тя е истински пример за останалата част от света. Well, if you allow me to be a little bit more open than accustomed. Ако ми позволите да съм малко по-откровен, отколкото е обичайно. We wanted to steal her to be a scientist for Geoscience Research Institute. Искахме да я откраднем, за да работи в Генералната конференция.
But, the division, and Naomi herself said she loves so much EUD. Обаче самата Наоми каза, че толкова много и харесва интеревропейската дивизия, That she will rather work here. So Naomi really likes EUD. Thank you, Naomi. така че много благодарим на Наоми. We are very proud of her. Много се гордеем с нея. Well, then we have a number of other assignments. I also work with the Faith and Science Council. Освен това, работя в съвета за вяра и Science. вяра и наука. Then it's the one that I like the most, probably. И онова, което може би най-много ми харесва, It's the International Bible and Mission Conferences. библейските конференции, вяра и мисия. So far we have conducted 165. До сега сме провели 165 такива конференции. We have done them mostly in person. Осъществявали сме ги предимно лично. But when COVID came, Но когато избухна COVID, we discovered that there is a better way of doing, на библейски конференции. and we have conducted a number of them through Zoom. Проведохме множество такива конференции по Zoom. And instead of having, let's say, 500, 800 pastors present, И вместо да присъстват 500 или 800 души пастори, we had one with 15,000. имахме една такава конференция с 15 000 пастори. So through COVID, the Lord learned us there are better ways of doing things and cheaper ways. Така че посредством COVID Господ ни показа по-добър и по-евтин начин да вършим нещата. Then one of the new assignments I got is General Conference has developed. Новите ми задачи включва разработената от ГК конференция за лидери. And then another one is the Bioethics Committee of the General Conference. Bioethics. Друга задача е комисията по биоетика. But a new assignment that also was given me since February. Нова задача, която ми е поверена от февруари. You know that the Ukrainian. Украинският съюз беше част от Евроазиатската дивизия. But because of the war, there was a decision made in the spring meeting. Но поради войната на пролетното заседание на Генералната конференция бе взето решение To attach the Ukrainian Union directly to the General Conference. Украинският съюз да бъде прикрепен директно към ГК. And so I also chair the Ukrainian Oversight Committee. Така че аз съм сега председател на украинския. Това са much някои от задачите, има и много повече. Значи да не ви мислим, достатъчно сте заети. You want This is why I want to sing more than to speak. we will be merciful to you. You have enough to do. Thank you. Не случайно ползва в нашата църква. Той отговори на всички въпроси, които трябваше ние да му зададем. So it is not coincidental that Pastor Stelle has such a high position in our church because with one answer he answered all our questions. Един въпрос, навярно трудничък, а може би не. And another question, probably it will be difficult and maybe not. Които са трудно достъпни, много слабо евангелизирани. Това са всъщност страните, попадащи в прозореца, така наречения прозорец 10-40. What will you say about the countries that are harder to reach, the countries that fall within 1040 windows? Well, it is true that the countries of the 1040 window represent quite a challenge. Вярно е, че страните от прозореца 10-40 представляват истинско предизвикателство. Totally different cultures, different world religions. Напълно различни култури, напълно различен ред, религии. And we have to find ways how to reach them. Ние трябва да намерим начини за тяхното достигане. So we have a number of institutes actually created, for example, a World Mission Institute. Създадени са множество институти, например Института за световната мисия. And they have,
a number of entities that work, for example, one entity Множество организации, създадени специално за тази цел. Едната от тези организации е връзките между адвентисти и мюсюлмани. how to reach the Jewish world, Как да достигнем, например, еврейския свят the Buddhist world. или буддистския свят. But let me say something that in the last few years the Lord has significantly blessed us. Но нека да ви кажа, че през последните няколко години Господ наистина ни е благословил. Percentage-wise, the best growth we have experienced was in the Middle East. Като процентно израстване, най-голямото повишение на членството имаме в Близкия изток. You see, because when you have only few thousand members Защото когато имате само няколко хиляди члена and you add 1 or 2,000, и добавите 1000 или 2000, percentage-wise, it's much more than. много повече, отколкото половин милион в Африка. But it's still not enough. We are only starting. Но това все още е недостатъчно. Ние едва сега започваме. But I would like to say we have even a bigger challenge Но искам да ви кажа, че имаме дори още по-голямо in the предизвикателство. world, and this is the secular world. И това е секуларният свят. How to reach the secular world, Как да достигнем светските хора, especially the young people. особено младите хора? It seems that they live in a totally different world. Те като че ли живеят в съвсем различен свят. They don't understand our language. Те, не, Tolerate at all. те направо не понасят нашата музика. So we've got to be creative and find ways. This is Така also че a big challenge. трябва да сме креативни, да намерим нашите начини. Това е голямо предизвикателство. I must tell you one thing. Трябва да ви кажа нещо. I give me an advice. Имах един много опитен пастор, който ми даде следния съвет. If you are interviewed, Ако те интервюират, answer very long. отговаряй много дълго. Then they will not come to the most difficult questions. Та няма да стигнат до най-трудните въпроси. Защото Добър времето ученик. вече- You're a good student. И така времето Всички вече е въпроси, изчерпано. всички въпроси той отговори без да му ги задаваме. He answered all the questions without us bothering to И ask. все пак, осъзнавайки в усилното и славно време, в което живеем, So realizing the glorious and difficult time we live in, какво бихте пожелали на всички? wish to all the Adventists in Bulgaria. Well, I would really wish you God's blessings. Наистина ви желая Божиите благословения. I would like for you to keep the talents that you have in music especially. Желая ви да запазите талантите, които имат. Heard today Онова, amazed което me. чух днес, ме изуми. The quartet that we heard this morning. Квартета, който чухме сутринта, The singing. пеенето And this afternoon. и сега след обед. And the ladies, how they played the piano. И дамите, които свириха на пиано. It tells me, it gave me a new vision of the Bulgarians. They Това are ми musical предаде people. нова представа за българите, колко са музикални. And what is very interesting, when you study the letter to Colossians by Paul, Това, което е интересно, когато изучавате посланието към колосяните от Павел, he makes first a special emphasis on the Word of God, той първо поставя специален акцент върху Божието Слово but secondly on music, и второ върху музиката, on hymns. върху духовните песни. So you have a rich heritage, looks like here in music. Изглежда, че тук имате богато наследство в областта на музиката. Please keep it Моля, запазете го. and use it as a most powerful missionary tool. И го използвайте като много силно мисионско средство. Трябва да ви призная една тайна. I have to share a secret with you. Ръководството на църквата ни в България, The leadership of Bulgarian Church, специално за този конгрес, especially for this Congress, избра по-слабите музиканти. picked up especially weaker musicians За конференция. because they were sure that you will invite us at the GC session И там всъщност ще изпратят по-добрите. and they will send better musicians there.
I got your message. Всичко е във ваши ръце. Everything is in your hands now. Thank you. Много благодарим за окуражението. Thank you for the encouragement. А сега накратичко представям пастор Лоуел Купър. Той е бивш генерален вице-президент, председател на номинационния комитет на 61-та сесия на Генералната конференция в Сейнт Луис, САЩ. И така, преди да се пенсионирате, което се случва преди няколко години, сте били заместник-председател на Генералната конференция, какъвто в момента е пастор Щеле. So, Pastor Cooper, prior to your retirement several years ago, you were GC Vice President, as Pastor Stele is now. And my teacher. И негов учител. Супер. Сигурни сме. Какви разлики в предизвикателствата може да отчетете в днешно време? Вие сте били на тази позиция. What are the differences in the challenges now compared to the time when you were Vice President? Well, thank you very much. I'd like to begin by saying it is a thrilling experience. Много ви благодаря. here. Нека да започна с това, че е истинско вълнуващо преживяване да бъда тук. I'm a member of a small church, well, a medium-sized church, I suppose, in Washington State, in the Awesome. United States. Аз съм член на една малка или хайде да кажем средна църква в щата Вашингтон, в САЩ. And as I've traveled around through the years, I try to take some pictures and some recordings of things that I can take back and share with my church. И докато пътувам през годините и на различни места, се опитвам да занеса на моята църква записи. Because I want the members to know that they're part of a worldwide family. Защото искам членовете да знаят, че са част от едно световно семейство. And I have captured some of the music here this morning. It is Днес записах amazing. част от музиката, беше удивителна. I wish I could tell you what my church members will say when I play that music. Би ми се искало да ви кажа какво ще кажат членовете на моята църква, когато им пусна музиката. They will feel blessed. Те ще се чувстват благословени And they will wish that they had the opportunity that I've had. и ще им се искат те да са имали възможността, която имам аз. So I want to thank you, those of you who performed this morning Искам the да music this afternoon. Да ви благодаря на вас, които бяхте музиканти и изпълнители сутринта и днес след обед. Now you've asked the question how things might have changed since Попитахте I ме served at the General Conference. как са се променили нещата, откакто аз служих в ГК. And it was a marvelous privilege during a portion of that time to have Brother Stella as a colleague in the vice presidential team. Беше истинско благословение през времето, когато с брат Стеле бяхме колеги. I think you have understood from agenda of his responsibilities Мисля, че от краткото изброяване на неговите отговорности разбрахте, that you would recognize there are many things that vice presidents are called upon to do. че има много неща, които са вице-президентите са призовани да вършат. There are general И към ГК there are various commissions that Има serve различни the General комисии. Conference. I'm not sure how much things have changed because I've been away from the General Conference now for 6 years. Не съм много сигурен как са се променили нещата в ГК, защото 6 години не съм там. I suspect the challenges remain Допускам, much че the same. предизвикателствата остават до голяма степен същите. And those challenges face how do we nurture the idea of a worldwide church? И като цяло, може би, идеята е как ние подхранваме една световна църква. And Как тя израства. how do we pass on the torch of responsibility to young people? Как предаваме факела на отговорностите на младите хора. I notice Pastor Stella is nodding. I trust that's nodding in agreement with these things. Надявам се, когато пастор Стеле кима, да е съгласен с това. But apart from that, I think things that may be a little bit different Но може би нещата, които леко са се променили, have been introduced as a result of geopolitical situations те in да the са в church резултат на геополитическата ситуация в нашия свят.
and certainly the impact of COVID on the world. И определено резултат от ковида в света. So there, as Pastor Stella said, you know, the church has come to a new learning moment with how we can do things. Църквата е достигнала до един нов момент, в който се учи как да се вършат нещата. So I think that kind of summarizes what would be the continuity and yet the change in leadership responsibility. Така че това може да бъде обобщено и като продължителност, и като промяна в отговорностите на църквата. Пастор Купър, искам да попитам, вие сега каква длъжност заемате във вашата църква? Какво правите вие? Пастор Купър, what is your responsibility in your church now? What are you doing? I'm a lay member. Мирянин съм. But yeah, I chair the church board. Аз съм ръководител на църковния съвет. I'm an elder in the church. I Аз teach съм a Sabbath school class. старейшина в църквата, учител съм в съботното училище. I'm the chairperson for the building committee. We're in a building project. Отговарям за строежа на църквата. And Строим нова сграда. in some ways, I suppose I'm a co-director of a community service food bank program. И допускам, че в известен смисъл съм съдиректор на програмата по изхранване към църквата. I have found that life in the local church can be very, very busy. Установих, че живота в местната църква може да е много, много, много зает. И в тази връзка бих искала да попитам, какво ще кажете на всеки един пенсиониран адвентист? So what would you say to any retired Adventist? Относно неговата активност и службата му в църквата. Regarding his or her activity in the church? Защото аз мечтая да бъда пенсионерка. Because I dream of retirement. Защото свързвам пенсионерството с активна почивка. Because in my mind, retirement means active rest. Но всъщност вие опровергавате всичко това и т.е. аз да не си правя криви планове. But actually, you somehow contradict my understanding, and I am realizing that my plans are kind of twisted. Well, thank you very much. I was going to say that with your impression of retirement, there are some very interesting discoveries that will be made as Искам soon да as ти you кажа, retire. че в момента, в който се пенсионираш, ще направиш интересни открития. But thanks for your question about благодаря за what can въпроса. be said to retirees. Какво да кажем на пенсионерите? I suppose you mean retirees from active leadership in the church. Допускам, че говориш за пенсионери от активно служене в църквата. And I guess what I would say to that are two things. Number Би казал one, две неща. Първо, when you retire from a leadership position in the church, когато се пенсионирате от активно лидерство в църквата, you discover that the church continues very well установявате първо, without you. че църквата много добре се справя и без вас. But you also find that Но и установявате, there is still amazing opportunity to be involved in че the има church life. изумителни възможности за да участвате в църковния живот. My wife and I are it's like we're not retired, we're very busy, but very happily busy. А ние не сме съвсем чисти пенсионери. Ние сме много заети, но щастливо заети. I still do leadership training for various entities around the world, much of it by Zoom. Все още провеждам конференции по лидерство по целия свят, до голяма степен по Zoom. Outside of local church responsibilities, Освен I отговорностите ми в serve on местната църква, the boards and committees of 5 institutions. служа в комисии и бордове в 5 институции. I do miss the salary. Липсва ми заплатата. But the Lord has been wonderful to us. My wife and I are both in very good health. Господ беше много добър към нас и двамата с жена ми сме здрави. We are very busy. We feel fulfilled. Ние се чувстваме пълноценни. And we're proud and thankful for our church. Гордеем сме и сме благодарни на нашата църква.
Скъпа, може би Бог ще бъде по-милостив към нас и ще стоим под дървото красиво в нашата градина и ще чакаме Бог да дойде, когато се пенсионираме, разбира My се. dear, when we retired, probably we will sit under the tree in our yard and wait for the Lord to return. Как бихте насърчили How would младежите в църквата How would you encourage the young people in the church от позицията на опита, който имате, те да изграждат един дух на мисионска работа и лидерство в църквата? Какво бихте казали на from the младежите? vantage point of your experience in the church? How should they grow? Well, you've touched one of the very deep concerns in my own life. Засегнахте едно от най-големите притеснения в живота ми. And that is to see how we nurture Да видя как the spiritual life of young people and engage подхранваме them, духовния живот на младите хора engage them in leadership. и ги включваме в лидерството. We've been concerned about this in the local church where I am. Ние се занимаваме с това в местната църква, в която се намирам. And my appeal to my brothers and sisters and some Моят of апел us, some към of us, братята и сестрите. we are all young, but some of us have been young a long time. Всички ние сме млади, ама някои от нас са били млади много отдавна. And so what I say to those of us who have been young a long time, Това, което казвам на младите от нас, които са били млади отдавна, try to make sure you know the name of every child in the church. постарайте се да знаете името на всяко дете в църквата. And make it a point to greet the children by name when you meet them on Sabbath. Моля ви, поставете си задача да приветствате по име всяко едно дете в църквата, когато го видите. Know the young people. Познавайте младите хора. Try to serve as a mentor to young people. Опитвайте се да служите като ментори на младите хора. It is when young people feel that they have a part to play in the life of the church. Когато младите хора усещат, че имат своя роля в местната църква, That they begin to welcome responsibility. те приветстват отговорностите. And you see them grow in marvelous ways. И ги виждате да израстват по изумителен начин. But I think church-wide, worldwide, it is a challenge to us Но мисля, че в църквата, в световен мащаб, за нас е предизвикателство to draw the young people into the life of the church. да привлечем младите хора към живота на църквата. So I come back to that point. Know them by name Връщам се на тази идея. Опознавайте ги по име. and have a relationship with them Имайте връзка с тях. and be a mentor to them. Бъдете техен ментор. Много ви благодарим, дадохте изключително ценни съвети. Thank you very much. You've given us very, very good advices. И тъй като разбрахме, че вие сте любители на музиката, And because we understood that you love music, нека да прозвучи сега такава. we will listen to music again. Нека Бог да продължава да ви води May God continue to lead you във вашия път на лидерство, In там your- където Той ви е поставил, in your leadership positions where He has put you, и много скоро да се видим в обещаната родина. and to meet in the new heaven very soon. Amen. Thank you. Thank you.
Много благодарим за красивата музика, която чухме току-що. Thank you once again for the wonderful music that we heard. И сега бързаме да поканим следващите двама гости при нас. And now we are quick to invite our next two guests, Тим Ака и Клод Ричли. Tim Aka and Claude Richley. Заповядайте. Please join us. Добре дошли между нас. Welcome among us. Клод Ричли беше избран за асоцииран секретар на Генералната конференция през юли 2015 година. Той служи за връзка с Интеревропейската дивизия, Южноазиатската Тихоокеанска дивизия, Трансевропейската дивизия, Мисията на Съюза за Близкия изток и Северна Африка, Израелското поле и Адвентния международен институт за напреднали изследвания. Трудно ми е да ги запомня, а той служи там. It's difficult for me to remember all his assignments, and he's doing everything. Sorry, I can't help you. I didn't understand a thing. No, he just mentioned shortly what your responsibilities are. Ричли има еквивалент на бакалавър от колежа Нюболт в Англия, магистър по богословие и магистър по бизнес администрация от университета Ендрюс в Беринг Спрингс, Мичиган. Служил е в Канада, Швейцария и Кения, преди да започне да работи за Генералната конференция. Господин Ричли, вашата отговорност в Генералната конференция е свързана с секретарията. Your responsibilities at GC are connected to the secretarial department. Okay. Там има много служители. There are many officers there. Yes. Какви са вашите отговорности там? What are your responsibilities there? Well, it's an interesting question because Много интересен въпрос, защото most people understand what the president does повечето хора разбират какво прави председателят in our church structure, right? в нашата църковна структура. The president presides over the meetings, Председателят председателства различни заседания, gives leadership, and is the ръководи pastor of the whole field. и е пастор на цялото поле. The treasurer, we understand what they do, don't they? Разбираме какво прави финансовия директор, нали? But what does secretariat do? Ама какво прави секретарят? For a lot of people, we're just the functionaries of the church. За много хора ние сме просто функционери на църквата. The people who deal with minutes and with agendas and with policies. Хора, които се занимават с протоколи, политики.
And that of course, бе ред. and that is of course is true. Разбира се, това е вярно, But it is only one part of our но това е responsibility. само една част от нашите отговорности. In fact, the executive secretary has three functions. Всъщност изпълнителният секретар има 3 функции. As his title indicates, there is an executive function. Както посочва неговата длъжност, As има изпълнителна As функция. part of the leadership, he is engaged with the president in giving overall leadership to the work. Тъй като е свързан с председателя, той има изпълнителна функция за цялостното дело. Giving particular attention to the legal aspects of the church's work, Като обръща внимание специално на законовите аспекти на църковната дейност, as well as to everything that has to do with policy and how the church functions. както и всичко свързано с църковните политики и функционирането в църквите. But he's also involved in giving leadership and advice in terms of missiology. Но той е свързан и с лидерство и съветване по отношение на мисиологията. So let me take it again. So there's this executive function, Значи има изпълнителна функция, then there is an administrative function, после административна функция, which is everything that has to do with paperwork. всичко свързано с документацията. And in that paperwork, there is also a very, very important component, И в тази документация има много важен компонент. which is keeping the service records. You mean the minutes? No, the service records is provided by all the employees of the church. Това означава служенето, което предоставят всички служители на църквата. And in a way, he's also in charge of human resource. В известен смисъл той отговаря и за човешките ресурси. He has the oversight, if you will, of everything that has to do with employing people. В известна степен той отговаря за наемането, назначаването на хората. He's also the custodian of the records of the church, the official records. Той е настойник и един вид попечител на официалните доклади на The църквата. archives, Архивите, the records that relate to the но с институциите and of course the church itself, и разбира се самата църква and not the least, of course, the statistics. и разбира се в никакъв случай не най-маловажното статистиките. So we keep the statistics of the church, how many baptisms, how many pastors, Ние поддържаме статистиките на църквата, колко кръщения има, колко пастори, how many institutions, колко институции and much more. и много повече. And finally, there is the missiological И component, най-накрая компонентът по мисиология, which is to think and develop strategies for the mission of the church. да измисляме, да разработваме стратегии за мисията на църквата. At the level of the secretariat at the General Conference, На нивото на секретарията в ГК, this involves the world field. това включва световното поле. How to make plans and develop the work in areas that have either not been entered Как да измисляме стратегии, как да достигнем полета, които или не са били достигнати, в които няма адвентно присъствие, or where the work is weak, или където делото е по-слабо, or where the work has to be strengthened or even re-entered. там където делото трябва да бъде нова сметка да се влезе. So these are the responsibilities of the executive secretary. Това са отговорностите на изпълнителния секретариат. Now, of course, the executive secretaries cannot think of the whole world at once. Разбира се, изпълнителните секретари не могат да мислят едновременно за цялото. Къде едновременно? So this is why he has associate secretaries. Затова има асоциирани секретари. So he has 7 colleagues who supports that work. Има 7 колеги, които подкрепят тази дейност. There is one colleague who is actually mainly responsible for everything that has to do with the preparation of the committees, Един от секретарите отговаря предимно за подготовката на комисиите, the agenda
and then the minutes, дневния ред, протоколите, and keep in touch with the members of the executive committee. осъществява. The work of the so-called under-secretary. Това е работата на така наречения подсекретар. And other colleagues are responsible, for instance, for Adventist mission. Друг колега отговаря, например, за световната мисия. That's Gary Krause. I Това think you know him. Гари Краузе, мисля, че го познавате. Because he is responsible to promote mission Той работи за насърчаване на мисията. and to oversee the work of the global mission pioneers, Той отговаря за ръководството на пионерите. the centers of influence, От глобалната мисия, за центровете за влияние. and everything that has to do really with that sense of us being a movement of mission. И с всичко свързано с това, ние да бъдем едно мисионско движение. Including the Mission Institute or the Institute of World Mission, which was mentioned a moment ago. Включително и за Института за световната мисия, за който стана дума преди малко. Then there is another colleague that is responsible for Adventist volunteer service. Има и друг колега, който отговаря за адвентното доброволческо служене. And all he does is to promote the opportunities and the needs that there are in being a volunteer missionary. Неговата работа включва насърчаване и предоставяне на възможности на адвентните мисионери. He is responsible for a program that employs anywhere from 1,000 to 2,000 and more volunteers around the world. Той отговаря за наемането на 1000 до 2000 доброволци по целия свят. And then there are a number of associates who are designated as liaison. And this is a bridge, this is a link between the General Conference and the divisions around the world. Има и множество хора, които са определени да служат като връзка между Генералната конференция и отделните дивизии по света. And so I represent the executive secretary in the functions that I have described towards the inter-European division. Така че моята задача е да бъда такъв представител към интеревропейската дивизия, the Trans-European Division, трансевропейската дивизия, and since the month of July, и от юли насам, the Chinese Union Mission. китайската мисия. Това никак не е малко и тук си проличава огромното количество работа, която се върши. This is a lot, and here we understand the huge amount of work that you have to put in. Имате ли възможност сега да споделите някоя кратка история, вълнуваща история, нещо, което сте е случило от доброволническото служене, за да послужи за наше насърчение? To share a short, exciting story from Adventist Volunteer Services that can encourage us. Well, the story of Adventist Volunteer Service is, of course, a long and rich story. Историята на адвентното доброволческо служене, разбира се, е дълга и вълнуваща. That facilitates the work of our volunteer missionaries. Тя улеснява работа на нашите адвентни мисионери. In a multitude of positions around the world. На множество постове по целия свят. And for those who are interested in knowing what are those positions, за онези от вас, които се интересуват да знаят кои са тези дейности, they can check it out on our website. Могат да проверят нашия вебсайт. And there are actually right now there are two websites. One is adventistvolunteers.org. Всъщност в момента има два такива вебсайта. Единият adventistvolunteers.com. And the other one is vividfaith.com. Другият сайт е vividfaith.com. And on these websites you will find really positions that can range from being an IT specialist in a given territory. Там може да намерите множество постове, от това да сте IT в различни точки на света, to being the student services coordinator for a university in the Middle East, до това да сте координатор на студентско служене в Близкия изток, to being a medical doctor or a dentist in a clinic,
това да сте лекар или зъболекар в клиника, or an administrative assistant somewhere. или административен секретар някъде. I mean, the variety of positions is amazing. Широкият спектър от възможности е изумителен. You know, this is an opportunity that will strengthen your commitment to the mission of the church. Това е възможност, която ще укрепи вашето посвещение на църквата. And we find that very often the time that an Adventist volunteer spends in the field, which can be up to 2 years. И установяваме, че времето, което може да бъде посветено на това служене до 2 години, will strengthen their faith. ще укрепи вярата им. And be also an opportunity perhaps to discover what plan God has for him or for her. И ще бъде възможност човек да установи Бог какви планове има за него. I can't give any names here, but I know of people who found their calling in life by being an Adventist volunteer in a foreign country. Не мога в момента да ви посоча конкретни имена, само ще ви кажа, че има много хора, които са открили какво е Божието призвание за тях в живота, бидейки доброволци. Много благодарим. Ако някой има желание да работи, то ще намери начин и време за това. Thank you. If somebody wants to work, he or she will find time and opportunities to do so. Absolutely. But I'd like to give a counsel and perhaps an appeal. Абсолютно, но може би сега е времето да дам един съвет и да отправя един апел. And the counsel, of course, is that it is important to know another language besides Bulgarian. Съветът, разбира се, е да знаете друг език, освен българския. Preferably, of course, English, but not necessary. There might be also German or French or another language that belongs to, if you will, the big languages of the world. За предпочитане, разбира се, е английски, но не само английски, би могло да е немски, френски, език, който принадлежи към езиковата група на големите езици по света. And you have to have some interest in cross-cultural relations. Трябва да проявявате интереси към междукултурните взаимоотношения. And in terms of missionary perspective, от гледна точка на мисионската перспектива, you know, when I think of the position that culturally and geographically the country of Bulgaria has occupied for millennia. Като си мисля какво географско място заема България от хилядолетия насам, this country has been a bridge between the west and the east. Тази страна е мост между изтока и запада. And quite importantly, one of your neighboring countries is Turkey. Много важно е, че една от вашите съседни страни е Турция. And I don't know, you know, what the sensibilities are in Bulgaria towards your neighbors. Не знам какъв е сантиментът на българите към вашите съседи. Because I don't know your country in detail. Не познавам страната ви в детайли. But of course you have been invaded many times by Разбира се, обаче вие сте били the neighbors to the east. Завладявани многократно от вашите съседи от изток. So you may have some negative feelings about Така че може да имате известни негативни чувства към тях. As I had when I was young. Както имах и аз, когато бях по-млад. Even though I did not grow up next to a Muslim country. Въпреки че не съм израснал самия аз в съседство с мюсюлманска страна. But I was very prejudiced. Обаче имах огромни предразсъдъци. Until God called me to, in fact, give leadership in a missionary position in Africa to the ministry for the Muslims. Докато Бог не ме призова да служа на ръководна длъжност в една мисия за мюсюлманите в Африка. And because I had traveled many times to the Middle East, тъй като многократно съм пътувал до Близки изток, I had developed an understanding that there are many people east of here who are just who love God, even though in a different way from mine. Аз установих, че много хора в Близкия изток много обичат Бога, макар и по по-различен от моя начин. And God embarked me on a journey that helped me to discover how precious these souls are. И Бог ми позволи да тръгна на едно пътешествие, при което да открия колко скъпоценни са тези души в Божиите очи. And so perhaps there is someone here or within the reach of my voice.
И тъй, може би тук, в залата или някъде, където може да ме чуе, who has felt in his or her heart някой, който чувства в сърцето си a sense of wanting to do something for your neighbors next door or beyond. усещането, че иска да направи нещо за съседите си, до вас или отвъд. And I would like to think that coming from here, you would be very well positioned to send missionaries into that region. Тръгвайки от тук, много лесно бихте могли да изпратите мисионери натам. Until the month of June of this year or July, До юни-юли тази година I was the liaison of the General Conference towards, among others, the Middle East North Africa Union. Част от моите длъжности включваше да бъде връзката между Генералната конференция и Близкоизточния съюз. And I have seen the work grow in Turkey, Видях как делото в Турция се разраства. where we now have a functioning church До степен там в момента да има една функционираща църква, that is recognized by the government, призната от правителството, that is open, that is able to function in ways that are open. И може да функционира по един отворен начин. And so Легално. this is my appeal. Това е моят призив. Why don't you think of how you could perhaps reach out through the church that is recognized there? Помислете си как може да достигнете до хората посредством признатата в Турция църква. To become missionaries to Turkey and За да beyond. станете мисионери в Турция и отвъд. That is my appeal. Това е моят апел. Благодарим, пастор Ричли, за споделения опит и Thank за you вашето for насърчение да отидем при нашите съседи. Experience shared and for your encouragement to go as missionaries to our neighbors. Благодарим. Време е да представим следващия ни гост. It's time for our next guest. Тим Акъм, директор по инвестициите, асоцииран ковчежник. Много ми харесва тази дума. Представям си го като пазител на ковчеже, пълно с скъпоценни камъни. Предполагам, че и неговата професия е достатъчно интересна и сега ще разберем за нея от него. She says that when she heard your position as associate treasurer, she envisioned you keeping a box full of treasures. And it is very interesting. Съвсем кратко представяне. Тим е прекарал 28 години в сектора на финансовите услуги и инвестициите. Той служи в Генералната конференция от 2014 година. Като преди това е работил в Канада. Той е дипломиран финансов анализатор. И така, вие сте директор по инвестициите. Какво представлява това? So you're investment director. What does this mean? On? Yeah, so the church has a lot of money Църквата има много пари two things. за две неща. So one, the largest part is retirement funds. Right? Голяма част това е пенсионен фонд. Right? So we have to look after people when they retire. Трябва да се грижим за хората, когато се пенсионират, като лова купър. And the other one is we have operating reserves. И другото е оперативни разходи. So every part of the church organization is supposed to have a little bit of money set aside. Така че всяка част от църквата би трябвало да е заделила известна сума, To make sure that you can keep going. за да е сигурна, че можем да продължим да се развиваме. And we know that someday, the money will start to dry up. Знаем, че един ден парите ще започнат да пресъхват. Because we know what is coming. Защото знаем какво предстои. But so we need to make sure that we have the ability to continue the work as long as possible. Знаем, че трябва да можем да продължим да работим колкото се може по-дълго. Because the time when we have the least resources Защото времето, когато ще имаме най-малко ресурси, is the time when the church is going to be the most successful, right? ще е времето, когато църквата ще е най-успешна. So right now we take these resources and we invest them. Така че в момента взимаме тези ресурси и ги инвестираме. And so for retirement funds, we try to grow them so that by the time Lowell needs some more money,
we can give him a little bit money. Опитваме се да увеличим парите в пенсионния фонд, така че когато на Лоуъл му потребват повече пари, да можем да му дадем. Yeah, because there are some people that are young for a long time, right? Защото има хора, които много дълго време са млади. And the others, they're, you know, like the other operating funds, we just want to make sure they're safe. You know, inflation is a big concern right now. Също така искаме да сме сигурни, че успяваме да се справим с инфлацията. So we just want to make sure that the funds are available and, you know, maintaining purchasing power. So Искаме да сме сигурни, че имаме пари на разположение, когато се наложи да купим нещо. Чудесно. Сигурни сме, че сте добри настойници и се грижите за всички служители в църквата. We are sure that you are good stewards and take good care of all the people working for the church. Но кажете ни как изразходвате, Генералната конференция как изразходва средства за мисиониране? How does the General Conference spend outreach money? Outreach money. Okay, so yeah, you know, the General Conference has sort of two pockets of you know, well, our budget is sort of three parts, right? One is just for the operation of the General Conference. Нашият бюджет се състои от три части. Едната част е оперативни разходи на ГК. Right, and about a third of it goes to Claude, and they use it for missions. Една трета от парите отиват при Клод и ги използват за мисиониране. And then another third of it is what we call appropriations. Pardon? Appropriations, which is money that goes directly to the divisions. И една трета от парите отиват директно в дивизиите. Right? And that's really one of the strengths of the Adventist Church. Това е една от силните страни на Адвентната църква. Is that, you know, we're able to take money from places like inter-European division, we're very strong, and send it to other places. Например, да вземем пари от места като интеревропейската дивизия и да ги пратим на други места, Where the church needs more resources. където църквата се нуждае от повече ресурси. Добре, а как се отрази пандемията от COVID-19 върху средствата за мисиониране? What was the impact of the COVID pandemic on offerings? Yeah. So, you know, we were really blessed that, Бяхме истински благословени, you know, God has sort of maintained pretty much about the same level with tithes. че Бог успя да запази горе-долу същото ниво на десятъци. Right? I mean, initially it was difficult because people were Първоначално going to беше трудно, church, but people found different ways to donate. но To хората give their намериха money. различни начини да даряват. Right. But one of the areas we struggle is in mission offerings. Едно от сферите, където изпитвахме проблеми, беше мисионското дарение. So, you know, I think our tithe has kind of come back to normal since the pandemic. Смятаме, че от пандемията насам десятъка ще се нормализира. But mission offerings are still quite a bit lower than before. Но мисионските дарения все още са малко по-ниски от преди. And that's an area we really hope that, you know, I mean, we really appreciate the faithfulness of our members in all parts of the world. И в тая сфера наистина сме благодарни за верността на нашите членове. And we know people are sacrificing. Знаем, че хората истински жертват, To support the mission of the church. за да подкрепят мисията на църквата. Yeah, but nevertheless, we are a little bit, you know, about 20% lower in our mission offerings right Но now. така или иначе все още сме 20% по-ниски мисионски дарения. Бихте ли разяснили на всички нас как използвате събраните средства от съботното училище? Could you clarify to all of us how you use the collections, the offerings from the Sabbath school? Понеже всички дарения във всички църкви, които се събират по време на съботното училище, те не остават в местната църква, нито в съюзите, collected during the Sabbath school, а биват изпратени в Генералната конференция за общата мисия. Do not remain in the local church nor in the unions, but they are sent directly to GC. Right.
for the world the mission. Sabbath school offerings do make up part of that mission offerings. Даренията от съботното училище представляват част от тия дарения. And some of it, like 13 Sabbath offering, has very specific Например, places. 13-та събота има конкретни проекти, които покрива. But the general Sabbath school offering does just go to mission work. And Но даренията от съботното училище като цяло отиват за мисионска дейност. it could be for a missionary being sent to, Например, за мисионери, изпратени в други държави, or for different projects. или за различни проекти. So mission offerings are very important Мисионските дарения са много важни. because there's tithe and there's offerings, right? Има десятъци и дарения, нали? So tithes are, they're very specific use for tithes. Има много конкретна употреба на десятъка For like pastors and so за on, пастори, right? But mission offerings can be но used мисионските for дарения могат да бъдат използвани like building projects, за строителни проекти, building a church or building a clinic. за построяване на църква или на клиника. And you can't use tithe money for that. Там не може да използвате десятъчни средства. And so that mission offering is very critical for, reaching territories and Така че growing мисионските the work of дарения the са church. от критично значение за достигане на нови територии. And I want to say И искам да кажа, that I come from the little island of Okinawa, идвам от малкият остров Окинава. and someone wrote a letter to the General Conference after World War II, След Втората световна война някой пише писмо на Генералната конференция and they said, somebody needs to send a missionary to Okinawa because no Adventist is there. В това писмо е пишело: моля, изпратете мисионери на остров Окинава, защото там няма адвентисти. So somebody from Hawaii sent that letter, Някой от Хаваите изпраща това писмо, and so the General Conference sent a missionary, така че Генералната конференция е изпратила мисионери. and he found my father. Този мисионер открил баща He ми. was a student at the university, and my father helped him translate. Like you. Този човек бил студент в университета и баща ми му помагал с превод. And through that, he was baptized. По този начин баща ми се кръстил Of course, and a few years later, here I am working at the General Conference. и няколко години по-късно ето ме работя в ГК. So I really appreciate the mission work, Така че аз истински ценя мисионската дейност and I really appreciate the sacrifices that our members make to support the mission и work. съм истински благодарен за жертвите на нашите членове. Слава на Бог! Вярваме, че нашия татко е най-богатия в всемира. Praise the Lord. We believe that our Father is the richest one in the universe. Той държи ковчежето на всемира. He holds the treasure box of the universe. Вярвам, че никога няма да останем ощетени, няма да има момент, в който парите ни стигат за някаква добра мисионска кауза. I believe that there will never come a time when we have shortage of money for a mission cause. Бил съм свидетел неведнъж, когато Бог е давал точно толкова, колкото са необходими. Many times I have witnessed how the Lord gives exactly amount that we need. Той чака ние да отворим сърцата си за Него и да бъдем He's готови waiting за for това. us to open our hearts. Последен въпрос. Last question. Слушам. Yeah, I would like to add something to what Тук искам да добавя нещо. my colleague just said on two accounts. First За of all, that онова, of което the каза моя missionary колега. funds. Първо за мисионските средства. Or maybe I should start with the second point, which is the country that he comes from. Или да почна от втората точка, страната, от която той идва. Because a few years ago, Преди няколко години we became aware that being the church in general, and specifically in Japan, ние, като църква и специално в Япония, разбрахме, that due to the graying of the population in general, but also within the church, due to the graying, people turning gray like me. aging, you mean aging, че поради застаряването на населението в църквата, the prospects of the church in Japan were not that блестящи. There was a decline of the membership. Там членството намалявало. So we engaged with the Japanese Union.
И тъй ние се ангажирахме с Японския съюз. And when I'm saying we, that is secretariat. Когато казвам ние, имам предвид секретарията на ГК. To partner with them side by side. Да бъдем партньори с тях, рамо до рамо. In rejuvenate the church. И да създадем план за подмладяване на църквата. By reaching out to the population. Като достигнем до населението. With the purpose of planting new churches. С цел основаване на нови църкви. And the project became known as Tokyo Unusual. Проектът беше наречен Необичайното Токио. Out of the funds that Team Aka's department manages, от средствата на отдела, ръководен от Тимака, пратихме 3 мисионски семейства в Токио, to learn from their culture and their language, да научат от тяхната култура, техния език, but also bring the kind of frontline energy that is perhaps necessary to create a new opportunity for planting churches. Но и да влеят нови сили за възможността за основаване на Us investing missionary funds for frontline work. Това е истински пример за това как инвестираме пари за пионерска дейност. With the understanding that this is not just an evangelistic campaign where you come for 2 weeks and you go. С разбирането, че това не е просто евангелизационна кампания, отивате за 2 седмици и си тръгвате след тях. It is really a long-term effort that is planned for at least 10 усилие планирано за поне 10 години. And it will take time to bear fruits. Ще е необходимо време, за да се съберат плодове от това. And the first fruit of that effort was last year when the first baptism took place. Първите плодове бяха миналата година, когато станахме свидетели на първите кръщения. Of a young Japanese woman who came from a secular background. Младка среда. And we trust that with perseverance and the blessings that come from above. Убедени сме, че с упоритост, произхождаща от любовта, this will grow. Това ще продължи да расте. And that brings me to the second point. Това ме довежда до втора точка. Which is that unfortunately over time, тоест, за съжаление, с течение на времето, many missionary positions were много мисионски възможности са били предоставени или на образованието, meaning that we need some professors in a given university, тоест имаме нужда от преподаватели в различни университети, or administration. Или администратори, In fact, ръководители. 60% Всъщност 60% от мисионските длъжности са били свързани с ръководене на различни мисии. And just now at the annual council in October, и сега на годишното заседание на ГК през октомври, Secretariat was able to present a plan, mission refocus. Сега секретариатът успя да представи програмата, наречена префокусиране на мисията. Meaning that our budgets for mission service, което означава, че бюджетът ни за мисионско служене трябва да се съобразява с определени критерии, that relates to frontline mission in the 1040 window. Свързани с мисионски проекти в прозореца 10/40. Our objective is that by the end of this decade, нашата цел е до края на десетилетието 70% of those budgets should be expended in that category. 70% от бюджета да се изразходва в тая категория. And we look forward to seeing what надяваме се да видим какво ще излезе от това мисионско усилие. Maybe the next generation of Japanese citizens who come to work at the General Conference eventually. Поколение японски граждани също ще дойдат да работят в ГК. Благодарим много за изчерпателните отговори, които ни дадохте. Exhaustive answers that you gave us. Нека Бог да ви благослови May God bless you във вашата работа. in your work.
Thank в you. Неговото поле, in His field, Неговото скорошно завръщане. until Бог His с soon вас. coming. Thank you very Ще much. имаме възможност отново да чуем музика. Now we will listen to some music again. Дамите се развълнувах. Поканвам при нас доктор Ганун Диоп. Заповядайте.
и Карник Докмециан. Заповядайте. Доктор Ганун Диоп е директор по връзки с адвентистите. Преди избирането му през юли 2015 на 60-та сесия на Генералната конференция в Сан Антонио, Тексас, той служи като връзка на църквата с ООН в Ню Йорк и Женева и като неин представител в международната общност от граждански и политически лидери. Доктор Диоп, вие отговаряте за отдела, който е посветен на защита на религиозната свобода. You're responsible for the department that... Yeah. Бихте ли ни го представили? Would you introduce this department to us? Thank you very much. Много ви благодаря. Just for clarity's sake, probably if I make a comparison, it will help better understand what we do in our department. Бих предпочел да направя едно сравнение, за да разберете по-добре с какво се занимаваме в нашия отдел. Our department could be compared to the Ministry of Foreign Affairs. Нашият отдел може да бъде сравнен с Министерство на външните работи. Bulgaria, for example, Например, България има много активно Министерство на външните работи, to represent the country in the world, което представлява страната пред света, to develop relations with the world. за да развива връзките на България със света. So the Seventh-day Adventist Church, Така че църквата на адвентистите от Седмия ден, specifically since 1901, още от 1901 година, create order for us to represent the Seventh-day Adventist Church in the public space. За да представляваме църквата на адвентистите от Седмия ден в общественото пространство. Both with governments around the world. И пред правителствата по света. And this is necessary. И това е необходимо. Because the Seventh-day Adventist Church has assets around the world. Защото църквата на адвентистите от Седмия ден има собственост по целия свят. Нашата църква има портфолио с забележително служене. Health. Здраве, education, образование, humanitarian, хуманитарна дейност, Адра, например, human rights, човешки права and various ministries. И различни служения. Women ministries, женско служене, youth ministries, младежко служене, children ministries, детско служене, and even what was called special needs ministry. И дори така нареченото служене на хората с специални нужди. So governments need to know that the Seventh-day Adventists are blessings to the world. Така че правителствата, че църквата на адвентистите от Седмия ден е едно истинско благословение за света. Another word we can use this, we are assets for the well-being of the whole human family. С други думи, ние сме истинска придобивка за цялото човешко семейство. We work for the betterment of подобряването на цялото човешко семейство. So that part is relations with governments. Това е частта на връзките с правителствата. And it is extremely important that we know how to relate. Много е важно да знаем как да се свързваме, как да контактуваме. Not just centers of influence, by the way, не само чрез центровете на влияние, but people of influence. Но и да бъдем хора на влияние. Decision makers. Да бъдем хора, които вземат решения. Lawmakers and so forth. Decision да makers. бъдем законотворци. So we engage governments. Така че ние се ангажираме. That we do all over the world. За да им представим доброто, което вършат адвентистите по целия свят. That is one. Това е първо. This is not something that we have created now. Since Това не е нещо, което сме създали сега, той е от 1901 And it is written in our working policy. Това е записано
записано в нашата работна политика. The other aspect Другият аспект is that our department is also responsible for relations with other denominations and churches and religions rather. Отдел отговаря за връзките с други религии. So this is not something that we have started now. Това не е нещо, което сме основали от сега, Since the beginning. а е нещо от самото начало. 1901. 1901. However, Обаче, before 1901, преди 1901 година, something significant happened in America at that time. в Америка по това време се е случило нещо твърде значимо. In 1888, През 1888 година сенатор от щата Ню Хемпшир в щатите presented two bills to the Congress. представя пред Конгреса на щатите два законопроекта. One was to impose Sunday, what was called Sunday law, blue law. Единият е така нареченият неделен закон или син закон. And the second bill was to make America into a Christian nation. И вторият законопроект бил представена като християнска нация. So Seventh-day Adventist pioneer, И тъй A.T. пионерите, Jones, for example, пионерите от църквата на адвентистите от Седмия ден по това време, for example, which one? Excuse me, which one? They opposed the two bills. But who? Which pioneer, among others, A.T. Jones. Алонсо Джонс е един от хората, които прави това. But what was important there? Онова, което е било важно тогава, Seventh is not to be implemented. адвентистите от Седмия ден решават да се ангажират с правителството, така че да попречат за прилагането на тези два законопроекта. Because for Seventh-day Adventists, this was a religious liberty issue. Защото за адвентистите от Седмия ден това е бил проблем с нарушаване на религиозната свобода. Interestingly, they created an organization. Интересно е, че тогава се основава една организация. In addition to talking to governments, they also created an organization. Освен, че говорят с правителството, те основават една организация. And it was called NARLA, the National Association for Religious Liberty. Тя е наречена НАРЛА, което на английски е абревиатура от Национална асоциация за религиозна свобода. And that was in 1889, През 1 year after 880 представянето на But законопроектите. soon Adventists realized that this should not just be a national association. Скоро обаче адвентистите осъзнават, че това не трябва да бъде само национална асоциация. So in 1893 now, Така че през 1893 година this association was expanded to become the International Religious Liberty Association. Тази асоциация става международна асоциация. Имаме тези два аспекта. Ministry of Foreign Affairs or Public Affairs. Министерство на външните работи или връзки с обществеността. And the religious liberty. И религиозна свобода. So these are the two aspects Това са that двата our аспекта department has на нашия been отдел. entrusted to promote, to advocate around the world. И нашия отдел трябва да насърчи прилагането им по целия свят. За налагане на неделята като религиозен официален празник, не просто като почивен ден, при който се налагат санкции, ако той не бъде Are you aware that anywhere around the world, governments are taking measures to promote Sunday as religious day, not just as a holiday, purely civil sense. There is no explicit law right now В that is момента proposed няма изричен закон, който предлага, in international organizations like the UN. като ООН, например, Because we have to remember the world is not just Christian. защото трябва да помним, светът не е просто християнски, не е само християнски. November 15, На 15 ноември there will be 8 billion people on planet Earth на officially. планетата Земя официално ще живеят 8 милиарда души.
you have about 1.2 billion Catholics. Имате едно To add maybe the 800 million Christians, then you have basically 6 billion people on planet Earth who are not Christians at all. И ако добавите още 200 милиона други християни, това означава, че по света живеят 6 милиарда, които не са християни. And they have their allegiance with other world religions, for example. Те, да речем, имат своите предпочитания към други религии, Or atheist religion at all. без да имат каквато и да било религия. So we need to keep the globals Така of че, arena in mind. така че никога не трябва да забравяме за глобалния аспект на арената. So it could be that in some countries Възможно е в някои страни that are predominantly of one Christian religion, където са предимно от една християнска деноминация, they may adopt some laws and it exists. да се опитат да възприемат някакви такива закони и те да съществуват. I could give some examples, Бих могъл да дам някои примери. but it's not. Буквално. Now, Сега, let me add this. нека да добавя следното. People have to understand that Хората трябва да разберат, че our department is probably, and maybe Carnick will be the only one who will say that he disagrees with that, because his department has a lot of hard work to do. нашият отдел е може би единственият и Карник ще е по всяка вероятност единствения несъгласен с това. Нашата работа е трудна поради две неща. One, Първо, we have prejudices outside the church. имаме предразсъдък извън църквата. Some people think that Adventists are not even Christians. Are what? Are not Are even. not even Christians. Някои хора извън църквата смятат, че адвентистите дори изобщо не са християни. So they are prejudiced against us. Така че съществуват предразсъдъци спрямо нас. When we mean, Когато когато общуваме с тях, it is for the purpose, as Ellen White says very clearly, we must do. Това е с цел, както Елън Уайт ясно заявява, че трябва да го правим, To dispel prejudice. за да разпръснем предразсъдъка. To talk about who we are as Seventh-day Adventists. Ние като адвентисти от седмия ден, ние сами да се представим. So we mingle Така че ние for the общуваме, purpose of смесваме се, dispelling prejudice за да разпръснем предразсъдъка and sharing the и да mission that споделим God has entrusted to our мисията, care. която Бог е поверил на нас. If we don't mingle, then we give up our being salt and light, as Jesus commanded us to do. Ако не общуваме, ние се отказваме от мисията, поверена ни от Христос, да бъдем сол и светлина. However, Обаче, we have to mingle without compromise. трябва да общуваме с тях без да правим компромиси. And let me say here, И very нека тук да openly, кажа, съвсем открито. there is something unique about Adventists Има нещо уникално в нас, адвентистите от седмия ден. for two reasons. Две неща. One, Първо, because we just do not go back to the Reformation. ние не просто се връщаме назад към реформацията. We are heirs of the Reformation. Ние сме наследници на But we реформацията, go back to the new covenant that Jesus brought. но ние се връщаме назад към новия завет, въведен от Исус. And when people understand that, И когато хората разберат then това, we have no fear to mingle. няма проблем да общуваме с тях. Why? Защо? Because we as Seventh-day Adventists, Защото ние като адвентисти от we седмия ден insist that with the new covenant, настояваме, че с новия завет there is no more mediation вече няма посредници between God. между Бог и човек. So we cannot submit as Adventists to any mediator. Така че ние като адвентисти не можем да се подчиним на някой посредник. Ние не можем да го направим. With all due respect, С цялото дължимо we уважение, cannot разбира submit се. to patriarch, Не можем да се подчиним на патриарси, to pope, на папи, to bishop, на епископи, to priest, на свещеници, to pastors, на пастори. because of our freedom to have direct access to God. Поради свободата ние да имаме пряк, директен достъп до Бога. So we can meet anyone, no fear, because we will not
submit. Можем да се срещаме без страх с всеки, защото няма да се подчиним. And for the new covenant, За we do not believe in sacraments. ние като християни вече не вярваме в сакраменти, в таинства. Why is that? Защо? Because God is our sufficiency. Защото Бог е нашата достатъчност. Christ is our sufficiency. Христос е нашата We don't достатъчност. need to go to holy places anymore. Няма. We have the right to go to holy places. Хората имат право да ходят на свети места, Not us Adventists. но не като адвентисти, We are free of that. ние сме свободни от това. No holy objects anymore. Вече няма святи предмети, реликви. So when we understand then people will not imagine when we meet other people, oh, we are now compromising the truth. No way. Когато разберем какви сме, хората вече няма да си мислят, че правим компромис, когато се срещаме с други. That is a theological aspect, and I could expand Това е more. теологичният аспект и бих могъл да го разширя и още. But there is another administrative aspect also. Но има и друг административен аспект. The Seventh-day Adventist Church Църквата на адвентистите от седмия ден cannot be under the umbrella of any ecumenical organization. не може да бъде под шапката на никаква екуменическа Authority. с централизирана власт. This is why we are not member of the World Council of Churches. Именно по тази причина ние не сме членове на Световния съвет на църквите. This is so simple, but sometimes people have a difficult time understanding. Това е много просто, но понякога на хората им е трудно да го разберат. Let me say it very briefly. Нека съвсем накратко. In the Seventh-day Adventist Church, В църквата на адвентистите от седмия ден no single person has power to decide for the church. нито един от името на църквата. Everything that is official go through vote. Всичко, което е официално, бива гласувано. Three instances makes official statements, official declarations. Three, and I'm going to say which one. When you say instances, you mean three... Okay, three committees, if you like. Три комисии правят, официализират нещата. One, conference in session. Първо, генералната конференция по време на сесия. Vote. Гласува. Two, Второ, the executive committee. изпълнителния комитет. Three, Трето, the ADCOM or administrative committee. административния комитет. When these bodies vote, Когато тези три тела then the гласуват, documents become official. тогава документите стават And they официални. are published, by the way, И биват публикувани, между другото, even on the GC website. на сайта на ГК. I have no power. Аз нямам власт. And it's not even the president Нито един адвентист от седмия ден, дори председателя, can sign any document anywhere. не може да подпише някакъв документ, където и да било. So there's no risk Така че няма риск for us to mingle with others. за нас, за да се срещаме с другите. I have been representing the church for not signed one document on behalf of the church in alliance with any church, any other church. Never. Не съм подписал нито един документ от името на църквата пред друга църква. This is what makes our Никога. freedom. Това прави нашата свобода. And because religious freedom is not just at an individual level, И тъй като религиозната свобода не е само на индивидуално ниво, it is also at a corporate level. тя е и на корпоративно ниво, колективно. Our conscience as an organization Нашата съвест като организация is inscribed in the working policy, for example. е описана в работната политика. Да говоря от мое име, от името на църквата. I speak on behalf of the church, official voice, those are the official statements. Аз мога само да изказвам официално гласуваните заявления. Next week, Следващата I will седмица be meeting other Christians ще се срещам с други from християни several denominations. от няколко различни деноминации. And I will speak about who we are as Seventh-day Adventists on our own terms. Ще говоря кои сме ние, адвентистите от седмия ден, с нашия речник. I'm doing like Dr. Arthur Stiller. Аз правя това, което прави и доктор Арто Щеле. You take a long time to answer one question. Отнемате много време, за да отговорите на един въпрос. And then there will not
ask you another question. за да не ми задават друг въпрос. И за това ще задам моя наистина последен въпрос към вас. So I will ask my last question to you. Религиозната свобода в света през последните 5 години. What is the assessment of the religious liberty around the world for the past 5 years? И каква е тенденцията? And what is the trend? Not good. Не е добра. And the reason why I'm saying not good, И причината, поради която казвам не е добра, whenever there is a radicalization of Винаги, nationalism когато има радикализация на национализма and the geopolitical situations around the world и today, геополитически ситуации по целия свят. not a reality. В повечето страни по света религиозната свобода не е реалност. And there are several reasons for that. Има няколко причини за това. Allow me maybe to illustrate maybe one or two countries. Позволете ми да илюстрирам с една-две страни. And the reason why it is difficult. Причината, поради която е така. See, usually when countries restrict religious liberty, Обикновено, когато държавите ограничават религиозната свобода, or liberties in general, или свободите като цяло, it is out of fear. това е от страх. Fear of what? Страх от какво? Respectfully, let's take the case of China briefly. С цялото ми уважение, нека накратко да разгледаме случая с Китай. You know, states have been traumatized in some ways. States. Държави в някои случаи биват травматизирани. By the way, my deep respect for the nation of Bulgaria. Голямото ми уважение към народа на България. It's like a miracle how you survive to keep your national integrity. Истинско чудо е как сте оцелели и сте запазили националната си Because of all идентичност. the invasions Поради since всички the Romans time and so on. инвазии още от времето на римляните. But in China, Но в Китай they have experienced a trauma starting 475 to 221. It is called actually warring era in China. преживяват истинска травма още от 75-та година преди Христа, така наречената ерата на войните. The fear of disintegration. Страхът от разпад. So therefore the quest for unity. Така че те преживяват един стремеж към единство. It's not by chance that China became communist. Не е случайно, че Китай е станал комунистически. So the fear of disunity and disintegration. Така че страхът от разпад предизвиква да бъдат по-контролиращи. The second fear Вторият страх. is invasion. Нападенията. China has been invaded several times. Китай е бил нападан многократно. What do you do if you want to avoid invasion? Какво правите, когато искате да избегнете чуждестранно нападение? Развивате армията си, глобално влияние и искате да контролирате населението. Така че религиозната свобода страда. And not just China. И не само в Китай. Again, the radicalization of thinking. Радикализирането на мисленето is not making religious liberty easy. Не улеснява религиозната свобода. And of course, political conflicts. И разбира се, политическите конфликти. Много благодарим. А сега ще представя Карник Дукмециан. Now I will introduce to you Карник Дукмециан. Световната църква на адвентистите от Седмия ден със седалище в Силвър Спринг, Мериленд. Вау! И като прочетах това си казах, този човек трябва да е сигурно много умен, защото е съветник на царя. Пак в моята глава правя някакви асоциации. When I heard and when I read about Карник Дукмециан position, in my head I thought, wow, this must be a very smart guy if he is the advisor. Загледах се и във вашата вратовръзка. Много е интересна. I took a look at your tie. It's very interesting. Трябва да има някаква символика.
Това е може би като да си пазим ръцете чисти, или пък няма по-хубаво нещо от чистата съвест. It's like keeping our hands clean, or there is nothing better than the clean consciousness. Exactly. Не ни се случва често да разговаряме с адвоката на Генералната конференция. Всъщност е за първи път. For the first time ever we talk to the GC lawyer. Бихте ли ни казали каква е вашата функция? С какво се What is your занимавате там? function? What is your job? What do you do? Изчерпателен въпрос. Very exhaustive answer, so we could not ask other questions. You know, it seems the previous guests have already taken all the exhaustive answers. Изглежда, че предишните гости покриха всички изчерпателни отговори. So there should be no time for questions for Така me. че за мен вече не би трябвало да остава време. I feel very uncomfortable because as a lawyer, I'm usually the one that asks the questions. Удобно, защото като адвокат аз съм той, който задава въпросите. People often say, why does the General Conference need a lawyer? ГК има нужда от адвокат. Not only one lawyer, I have a team of 6 lawyers. И то не е само един. Аз имам екип от 6 адвокати. So in a building full of pastors and administrators, Така че в една сграда пълна с пастори и административни ръководители, адвокати не е нещо необичайно. because these pastors and administrators sometimes do things that get them into trouble. Защото тези пастори и административни ръководители понякога така оплескват нещата. And we have to visit them in jail and И take трябва them да ги out. посещаваме в затвора. No, seriously. Не. Dr. Diop goes to very difficult places, and at times we have to speak about the risks that are involved with his job of going to visit in difficult countries, in difficult situations. Не, сериозно погледнато. So one of our responsibilities is to make sure that the risks for people traveling, for people relating to different functions is minimized. I would appreciate if you give me time to translate. Неговата задача е да се погрижат, когато хората пътуват по света и попадат в затруднени положения, рискът да е минимален и те да могат да се грижат за тях. We think of the church as the local church with members and carrying out the ecclesiastical functions. Гледаме на църквата като на събрание от членове, които осъществяват църковната си роля. Conference is a bigger operation than that. Но Генералната конференция има много по-голямо поле на действие. In our headquarters office, we have about 800 employees. В централата на Генералната конференция имаме около 800 служители. And so we have different issues that we have to deal with. Проблеми, с които трябва да се справяме. We have a lawyer that deals with contracts. Имаме адвокат, който се занимава с договорите. We have a lawyer that deals with copyrights and trademarks. Имаме адвокат, който се занимава с авторското право. Protecting the name of the church. Защита. Deals with immigration. Адвокат, който се занимава с имиграцията. A lawyer that deals with tax issues. Адвокат, който се занимава с данъчните въпроси. So we have many functions. Имаме много различни функции. One of the important functions we have is to help members problems with Sabbath keeping. Една от основните ни функции е да помагаме на членовете, когато имат проблем с спазване на съботата. So we assist members when they lose their jobs because Помагаме of the на Sabbath. членовете, когато изгубят работата си поради съботата. So while we provide a service to help the organization, we also help individual members. И тъй, помагайки на църквата като организация, ние помагаме и на отделните членове. Те са с основните документи на Генералната конференция и на църквата. Какво представлява устава на Генералната конференция, работната политика и църковният наръчник? Okay, so you deal with the different documents of the worldwide church. Please explain what working policy and what is church manual. How much time do we have? Колко време ми давате? Една минута. A minute. A minute. A minute. Oh my.
Well, I'm not the only one that works on these issues. Не съм единственият, който работи по тези въпроси. But we assist administration Но ние помагаме на администрацията in developing working policies, при разработването на работната политика, in developing constitutions and bylaws при разработването на устави to be able to use. и осигуряваме мостри, които другите църковни организации могат да използват. And they're drafted in such a way so that Те са разработени по такъв начин, че the church organizations are able църковните организации могат to stay together. да останат заедно. Let's take working policy for Да example. вземем, например, работната политика. Working policy deals with the church organizations, the unions, Тя се занимава с различните църковни нива, съюзи, конференции, the general conference. генералната конференция. So really it deals with the organizational structure and how we Занимава work се с together. организационната структура, как тя работи заедно. I think for most of the people here, the working policy doesn't mean anything. Предполагам, че за повечето хора тук работната политика не означава нищо. Онова, което е по-важно за тях, сигурно е църковният наръчник. Because that is the document that applies to the local congregation. Защото това е документът, който се отнася до местните църкви. And that booklet is approved at a general conference session. Тази книга се одобрява на сесия на генералната конференция. It outlines how a local church is to operate. И посочва как действа местната църква. And members when they have to discipline. Как да налага дисциплина на църковните членове, когато това е необходимо. How to structure an order of service. Как да структурира и какъв е реда на богослужението. How to conduct a church board meeting. Как да провежда заседания на църковния съвет. A baptism, communion. Кръщение, Господна вечеря. So all the general things that a local church would do with their Тоест, pastor всички общи неща, които би извършвала местната църква заедно с пастора. are all set out in the church manual. Всички те са описани в църковния наръчник. And that church manual it is being used in. It's Този the same църковен around the world. наръчник е еднакъв за целия свят. And it's the sort of thing that helps keep us together as a church. Това е нещо, което ни помага да бъдем едни и същи по целия свят. So I have taken a little more than a minute, but Беше ми необходимо малко сега? повече от минута, ама се извинявам. За още по-кратък отговор, кратичък въпрос. For even shorter answer, even shorter question. Доколко тези документи са задължителни за съюзите и за църквите? To which extent these documents are obligatory for... well, the church manual is intended to provide advice or assistance to local congregations. Църковният наръчник е предназначен да предоставя съвет и водителство за местните църкви. The working policy, on the other hand, От друга страна, работната политика, and it is very clear in working policy that it has to be followed by all organizational levels. съвсем ясно е политика, която трябва да бъде следвана на всички организационни нива. There is very little room for variation. Там има много малко възможности за отклонение. Divisions are able to produce their own working policies. Дивизиите могат да разработват свои собствени работни политики, that are unique to their territory. уникални за тяхната територия. But again, because working policy deals with the function and structure of the Функционирането и организацията на отделните църковни звена, it is the glue that helps keep us together. това е лепилото, което ни поддържа заедно. Може би това е най-краткото ви участие като Maybe this адвокат. is your shorter presentation and participation as a lawyer. Все пак, какво бихте пожелали и посъветвали What would you wish, what would адвентистите you в България? advise to the Adventists in Bulgaria? You know, I grew up in Canada Израснал съм в Канада. and went to school in Canada. Завършил съм училище в Канада. When I was going to law school,
когато учех право в университета. I remember people telling me, how can you be an Adventist and a lawyer? Си спомням хората да ме питаха как може да си едновременно хем адвентист, хем адвокат. After all, lawyers lie, don't they? Все пак адвокатите лъжат, нали? I thought about that for a while. The good that a good Adventist lawyer can do, not only for the church, but for the community. Но после си помислих какво добро може да направи адвентният адвокат не само за църквата, но и за обществото. There are so many ways to minister in the church. Има толкова много начини за служене в църквата. And as a lawyer, I'm provided opportunities all the time to share my faith И with като others. адвокат през цялото време ми се предоставя възможност да споделям своята вяра с другите. I look at the legal community Гледам законовата общност, around the world, юридическата общност по the света, Adventist legal community. адвентната юридическа общност. And I see in a number of countries the chief justice of the country being an Adventist. И в много страни по света министърът на правосъдието е адвентист. That's the top judge in the country. Това е най-големият I see lawyers serving their country in various capacities. Виждам адвокати, които служат на своята страна в множество високопоставени постове. The world is looking for good, honest people. Светът търси добри, честни хора. And as Adventist lawyers, И като адвентни адвокати, I think that is something that we can offer the world. мисля, че това е нещо, което можем да предложим на света. So my advice to my, I was born 500 kilometers from here. 500. Роден съм. And my advice to my fellow countrymen around here. И моят съвет към моите съотечественици тук. Follow your instincts. Support individuals that wish to become lawyers. Следвайте своите инстинкти, подкрепяйте хората, които искат да станат адвокати. Because there are many opportunities for us to serve. Защото има множество възможности за служене, Including as Adventist lawyers. включително като адвентни адвокати. Encourage your young people Насърчавайте младежите in different directions, в различни насоки. but don't discourage them if they want to become Но не ги lawyers. обезсърчавайте, ако искат да станат адвокати. И вас за вашето участие I would like to thank very much to all of you who participated и за работата, която вършите. and for the work that you do. Бог да ви May благослови, God bless you. да бъдете верни там, където ви е поставил, To be faithful wherever God puts you и всички нас тук and all of us here. да работим като едно тяло, To work as a whole body, един добър механизъм, който работи синхронно, a good synchronized mechanism, защото делото е на Бог, because it is а God's ние work. сме малки частички, We're just поставени small parts. в места. Okay. Yes. I just would like to encourage each one of you. Просто искам да насърча всеки One very short idea is the following. с една съвсем кратичка идея. It is not just us at the General Conference who Не сме- represent the Adventist Church. Не сме просто ние в ГК, които представляваме адвентната църква. Every Seventh-day Adventist in Bulgaria should also be an ambassador of the church. Всеки трябва да е посланник на църквата. Please remember one thing. Моля, помнете едно нещо. To do the work of public affairs and religious liberty, За извършването на дейността на религиозната свобода, we absolutely need all the time ние през цялото време се нуждаем the fruit of the Holy Spirit. от плода на Святия Дух. We are not inventing this. Ние не изобретяваме това. It's in the Bible. Любов, Joy, радост, peace, мир, patience, дълготърпение, kindness, благост, goodness, кротост, faithfulness, вярност, self-control. себеобуздание. May everybody see in our character the fruit of the Holy Spirit. Will say, wow, these Seventh-day Adventists are really people of God. И нека всички да кажат, адвентистите от седмия ден наистина са Божий народ.
Амин. Амин. Благодарим ви от сърце. Thank you from all our hearts. Днес нагазихме в дълбоки води. Today we started walking in deep waters. Както Израилевия народ на времето. Just like the Adventist nation in the past years. Бог кани Invites all of us да тръгнем, to go, да нагазим във водата. to start walking in the water. Той ще направи чудеса за нас. He will make wonders for us. Той е същия, He is the same, който раздели водите. the same one who parted the waters. He will do the same for us today. Ще изпеем известния spiritual. We will sing the famous spiritual Гази водата. walk in the waters. Walk in the water. Гази вода, гази Израил водата, гази водата Израил, Бог разделил, Бог разделил Бог разделил вода. Гази водата, гази Израил водата, гази водата, Бог разделил водата. Гази водата, гази Израил водата, Бог разделил водата. В трудни моменти ти се моли, гази водата, Бог ще послуша твоите молби. Гази водата, гази водата, гази Израил водата, гази водата, Бог разделил водата. Бог изтегли силите. Гази водата, Винаги здраво Той те
държи. Мъртвите плаши се навикли, гази водата. Той те обича, ще те спаси. Гази водата. Когато те боли душата или не виждаш светлина в мрака, спомни си ти за чудесата. Бог разделил е водата. Гази водата, гази Израел водата. Гази водата, Бог разделил е. Разделил е. Бог разделил е. Бог разделил е. Разделил е Amen. Да поканя отново всички наши събеседници тук, които интервюирахме. Again, all our guests who were interviewed right now. И за това, че ни дадаха толкова изчерпателни отговори на нашите кратки въпроси. And for giving us such exhaustive answers to our short questions. Ние ще им подарим по един скромен We подарък. would like to give them a small present. Много малко, символично сравнение, която вършите. Something very small, something symbolic compared to the huge amount of work that you are doing. Подаряваме ви една картина от прекрасният ни We would like to give you as a present a picture from our wonderful хилядолетен град Пловдив. 1000-year-old city of Plovdiv. Нека тази картина Let да ви this picture напомня to remind you за моментите преживени тук в България. of the moments that you experienced here in Bulgaria. Вие ще бъдете в нашите молитви. You will be in our prayers. Моля и ние да бъдем във вашите. Thank you. Thank you. Убеден съм, че всеки от нас I'm certain that all of us ще отнесе нещо специално от днешната ни среща. will take something in his or her heart from the meeting today. Но ние имаме специални нужди. Вярвам, че всички ние ги имаме. But we have Вярвам, че нашите ръководители от дивизията и генералната конференция имат големи нужди също. I believe that our administrators from the division and GC have big needs. Вярвам, че всички ние там, където отидем, ще се молим за цялото наше семейство. I believe that wherever we go, we will pray for our overall family, worldwide. Получихме една специална нужда и ще я споделя с вас. Църквата ни във Варна Our church in Varna от известно време работи с украинци. has been working with Ukrainian refugees for a certain amount of time. Организирали са групи. They have organized groups. They have rented halls, apartments. Дори украински пастор е бил във Варна. Even there is a Ukrainian refugee pastor.
Към този момент имаме затруднение, защото правителството е взело решение да възпрепятства всички тези добри неща, които се случват. Currently, we have a problem because the government has taken a decision to prevent all those nice things. Вярвам, че за Бог няма нищо невъзможно. I believe that there is nothing impossible for our Lord. И Той може да превърне всяка трудност And He can turn every difficulty в невероятен успех и победа. into incredible success and Затова victory. ще помоля всички ви да So, се молите специално за този случай. I would like to ask all of you to pray for this case. И сега ви поканвам да се изправите, за да се помолим заедно, за да Now I would преди like да се to ask разделим. you to stand up so we can pray before we part our ways. Отче свят, присъствие. Благодаря ти, Татко, за твоята огромна любов, с която си ни възлюбил. Благодаря ти, че днес почувствахме, че сме едно световно семейство. О, колко ще е прекрасен онзи миг и ден, когато ти се завърнеш, когато издигнеш всички от гробовете почит, когато прегърнем своите близки, когато видим нашите приятели от всички краища на света. Татко, мечтаем за този миг, но сега, когато си ни поканил да ти служим, моля те, благослови ни. Моля те, всеки един от нас да се почувства частица от твоето цяло. Боже, моля те, намеси се в случаи, където един или група адвентисти са притискани. Един или група християни не могат да упражняват свободно вярата си. Исусе, намеси се специално в случая във Варна с тези наши братя и сестри украинци. Моля те, ти докосни сърцата на че ние работим за добро, че ние сме посланници на доброто, защото ти си ни изпратил за това. Моля те, Отче, разпусни ни с Твоя свят дух и нека Той да ни води в пътя ни и да бъдем Твои деца, представители на земята. Амин. Amen. Може да седнете. Please be seated. Желаем да бъде с всички вас. We wish God's peace to be with all of you.